и да разбираш словото ми ти. О, невясто, тъй красива, от мен да си се научила да се молиш и да постиш за бъдещето си. Да се молиш и да постиш за бъдещето си. Моите мили ученици ще стават рано и хлоба здраво на моята врата. Ще стават рано и хлоба здраво на моята врата. Ако в едно сте ви, нуждата е разрешена. Ако в едно сте ви. Благодарете за моята